началото на октомври тази година Facebook бе разтърсен от гигантска хакерска атака. Над 30 милиона акаунта бяха хакнати и огромна част от потребителите дори не разбраха, тъй като профилите им изглеждаха както обикновено. Част от потърпевшите получиха съобщения от Facebook в новинарския си поток, но друга не. Дали сте сред 30 милиона потребители на Facebook, засегнати от хакерския удар? Как да разберете? С какви данни са се здобили хакерите и за какво могат да ги използват? Гледайте ни! Имало ли е наистина масивна хакерска атака над Facebook или е постановка? И ако е последното, с каква цел? Мненията са разнопосочни. Във връзка с съобщението на Facebook, че са хакнати милиони профили в социалната мрежа, всъщност аз имам две гледни точки. Едната е тази, която те твърдят, че е. Другата гледна точка е, че тази атака е постановка и не се е случила. Ако приемем, че атаката се е случила и са хакнати толкова милиони профили, те твърдят, че е използвана VUS функцията, съответно и чрез нея се краде сешън токена, който пък е сесиен идентификатор, заверен на базата на потребителско име и парола. Звучи много сложно, нали? Но не е. Функцията VUS ви позволява да видите как изглежда профила ви през очите на друг потребител във Facebook. При нейната уязвимост е възможно да се случи следното. Иван е ваш приятел във Facebook. Той отваря своя профил и използва VUS, за да види как вие виждате неговия профил във Facebook. Бъгът във функцията му позволява да получи контрол над вашия профил, без да знае паролата ви за достъп. На 16 септември служители на Facebook са започнали да засичат засилено използване на VUS. Това е дало повод да започне разследване на установяване на причината, всъщност обаче уязвимостта съществува поне от средата на 2017 година. След съмнително големия трафик, уязвимостта е открита на 25 септември, отстранена на 28 септември, а в началото на октомври компанията Facebook правят и официалното изявление. Специалистът по киберсигурност и сертифициран етичен хакер Ростислав Петров е на друго мнение. Всъщност, моята гледна точка е, че тази атака е била постановка, тъй като ако се е случила една такава атака, всъщност трябва да има и доказателства за нея. Знаем всички, че ако има доказателства, те ще съществуват някъде по форуми или някой хакер, ако е хакнал на някои профилите, той ще пусне снимки, видеа или без значение къде от някакъв анонимен профил. Но тъй като тази информация липсва, за мен тези твърдения не са достоверни, тъй като когато се извърши една такава атака на такъв брой акаунти, тя би трябвало да е автоматизирана. Няма как да се извърши от един човек. Никъде не казват за колко време се е извършила, от едно IP ли се е извършила тази атака, от много IP-та ли се е извършила тази атака. Няма абсолютно никакви данни за това какво точно се е случило и как се е случило. Да, точно такива доказателства за случилото се няма. Остава висящ въпросът защо Facebook ще правят подобна постановка и ще обявяват официално за над 30 милиона засегнати профила. Знаете, че всяка негативна новина неминуемо ще занижи цената на акциите на гиганта, т.е. те само ще загубят, ако сами са произвели тази фейк новина. Освен официалното изявление на компанията, прави впечатление и, че функцията VUS на над 30 милиона профила е временно спряна, а засегнатите потребители са били изхвърлени. Направен им е логаут от Facebook. Същото се е случило с още около 40 милиона потребители, които не само са били пряко засегнати, но профилите им са имали някакъв контакт с функцията VUS. От Facebook посочват, че е възможно уязвимостта да засегнала и други мобилни приложения, които използват. Facebook Login. Вероятно сте забелязали, че много приложения позволяват да се логвате с тях, използвайки профила си. Ако някой придобие контрол над профила и в социалната мрежа, използвайки уязвимостта, той би могъл да получи контрол и на тези приложения. We didn't take a broad enough view of our responsibility. That was a mistake. And I'm sorry for it. Дали наистина е имало хакерска атака или е постановка, е въпрос, на който не може да се даде еднозначен отговор. Ако има изтичане на лични данни, добре е да знаем дали сме сред хакнатите профили. Ето как. Първо, посетете центъра за помощ към Facebook, докато сте логнати в профила си. Второ, скролнете до най-долната секция. Is my Facebook account impacted by this security issue? Моят акаунт засегнат ли е от този проблем със сигурността? Трето, тук ще видите отговор от типа на да или не. Ако сте сред засегнатите, в своя новинарски поток Newsfeed ще получите и предупреждение от този тип. 4. Ако акаунтът ви е сред хакнатите, то вие ще спадате към една от следните три категории. А. Вие сте сред 15 милиона потребители, чиито имена и имейл или телефонен номер са изтекли. Б. Вие сте сред 14 милиона потребители, чиито данни плюс факти от биографията, включително потребителско име, пол,
местоживеене, езици, семеен статус, религия, роден град, рождена дата, видове устройства, използвани за достъп до Фейсбук, образование, работа, последните 10 места на чекиране, уебсайт, хора или страници, които се следват, както и 15-те последни търсения са изтекли. В. Третата категория е тази на късметлиите. Хакерите са получили токена за достъп на 1 милион потребители от Фейсбук, но така и не са го използвали, за да се домогнат до личните им данни. Какво трябва да направите, ако сте сред хакнатите потребители? Бъдете бдителни. В близко бъдеще може да получите спам съобщения, обаждания с цел измама и други подобни, тъй като е възможно данните ви да са продадени на съмнителни бизнес организации. Възможно е да получите имейл, който да ви подканва да предоставите данните си на фалшива страница за някои от вашите онлайн акаунти. Ако видите подозрителен имейл, който е уж изпратен от Facebook, може да проверите легитимността му от опцията Help – помощ в профила си. Ако спадате към група B с изтекли данни за вашата биография, би било хубаво да се свържете с вашата банка или с доставчика ви на мобилни услуги. Помолете ги да ви предоставят допълнителен елемент към сигурността на акаунта ви, например PIN-код. Причината? Хакерите биха могли да използват тези ваши данни, за да се представят за вас и да получат достъп до акаунтите ви. Много независими и организирани в групи хакери непрекъснато се опитват да пробият вашата защита и да използват данните от профилите ви. Пример са известните анонимни. Разбира се, техните цели рядко съвпадат с вашите собствени. Помислете си хубаво дали си заслужава да предоставяте личните си данни на Facebook. Ако приемем, че съобщението и твърдението на Facebook е вярно, че се е случила хакерската атака, то тогава хакерите са получили достъп до нашия профил. Съобщения, лични данни, които сме въвели, телефонни номера, имейл адрес, потребителско име, дата на раждане, данни за семейни членове, имена, местоживеене и така нататък. Тази информация може да се използва от хакери за всякакви цели, за каквито на тях им е необходимо. Тук изцяло зависи от гледната точка на хакера, каква атака би бил желал той да изпълни и съответно срещу каква информация би се насочил. Да кажем, че например един хакер е решил да ви направи някаква атака, той би използвал например местоживеенето ви, града в който живеете, след това снимките, които споделяте, местата на които ходите и съответно да кажем, ако иска да ви пречака и да ви извърши социално инженерство, например, която би била следващата му стъпка, за да получи допълнителна информация за вас. Не е задължително да променяте своята парола, тъй като хакерите са осигурили достъп до над 30 милиона Facebook акаунта благодарение на бъг в системата, а не чрез разбиване на паролите на всички тези профили по-отделно. Всъщност да, ако наистина се е случила хакерската атака, тук при тази атака, която те твърдят, че се е случила, не би трябвало да има проблем с потребителското име и паролата, тъй като session токена е заверен на базата на потребителското име и паролата и чрез извличане на session токена, хакерите не могат да получат информация за нашето потребителско име и парола, но могат да получат достъп до нашия профил, без да са им нужни потребителското име и парола. Тоест, в този случай, дори да сменим ние нашата парола, ние не защитаваме своя профил. Дори потребителят да предприеме някакви мерки за противодействие и да не му бъде хакнат профила, като например да си сменя паролата, да има политика за паролите, която да е например на всеки 30 дена да сменя паролата, да има двуфакторно удостоверяване чрез получаване на SMS, ако се логвате от някой непознат браузър и така нататък. Тук вече обаче няма как да се защитиме и каквото и да направим, ние ще сме безсилни да защитиме профила си. Ако наистина е съществувала такава уязвимост в профила на Facebook, ние няма как да се защитим, защото тук проблема не е при нас, а е във Facebook платформата. Много потребители, в това число и аз, използват автоматично запазени пароли, за да влизат в профила си във Facebook. Това запазване на паролите е удобство, предоставено ни от браузъра, с който влизаме в мрежата. Но къде е онази тънка граница, след която удобството се превръща в проблем? Всъщност подлагаме на риск нашия Facebook профил, ако използваме запаметени потребителско име и парола в браузъра ни, тъй като ако един хакер получи достъп до нашия компютър, той спокойно ще може да се логне и не само да се логне, а и да види паролата на акаунта ни от тези autofill форми. Освен за влизане във Facebook профила, потребителите използват автоматично запазени пароли за достъп до мейла си, YouTube, Google профила, сайтове, изискващи регистрация и така нататък. Често паролата е една и съща, което ви превръща в чудесна хакерска мишена. Има ли начин да проверите дали хакери имат вашите пароли? Има. Вижте.
Трой Хънт е австралийски следовател по сигурността, който е създал специален онлайн инструмент. Той ще ви помогне да разберете дали и вашите пароли са били откраднати от хакери. Просто трябва да вкарате тайните си думички в полето на неговия сайт Pond Passwords или разбити пароли, за да видите дали вече са изтекли при някои от многобройните хакерски набези на социалните мрежи или дори при индивидуална атака, насочена директно срещу ваш профил. След извършване на проверката, без значение дали паролата ви е била хакната, ще получавате и съвети как да повишите онлайн сигурността си. В базата данни на сайта има над 320 милиона изтекли пароли. Ако се чудите дали не е безотговорно да се събират на едно място по такъв начин, трябва да имате предвид следното. Нито една от изтеклите пароли не се съхранява в Pond Passwords, заедно с потребителското име или имейл адрес, с които вървят ръка за ръка. Т.е. потенциалните хакери няма как да бъдат улеснени. Освен това, цялата идея на Hunt е да привлече вниманието към проблема и да позволи на хората да проверят дали тяхната парола не броди някъде из големия лош интернет. Днес разбрахме, че наистина няма пълно щастие. Щом дори вездесъщият Facebook не дава пълна гаранция срещу хакване, кой би ни дал? Разбира се, всеки греши, въпросът е грешките да се хванат на време. Така че действайте, подобрявайте дигиталната си култура. Ние можем да ви помогнем. Просто гледайте и предишните ни предавания в сайта на БНТ. Довиждане! Пишете ни на страницата на предаването във Facebook, а утре в 17.15 пак бъдете с нас и БНТ 2. Натисни F1 на точната програма.